Представям ви Александър. Александър, скъпи приятели, е джигит. Александър не го интересува дали шофира с над 220 км в час в града или с над 310 по главен път и магистрала. Александър не се вълнува дали дъщеря му е в колата необезопасена, тя го молила да дава газ. Според Александър, ако някой иска да си тества колата, щом няма писта, ще го направи на пътя. И сега искам да се обърна към теб, Александър. Цяло чудо е, че не си убил вече някого, но си потенциален убиец и ти книжка не трябва да имаш. Надявам се властите да се задействат по твоя случай възможно най-скоро. Този пост в социалните мрежи, придружен с героичното в кавички видео, разбуни за пореден път духовете. И всичко ще свърши до там, до следващия Александър. За него и последователите му, знаете, има закони. Има и хора, които следят за спазването им. Един такъв е дългогодишният служител на пътна полиция в Сливенско Николай Колев. Той преминал през всички нива на служебната иерархия. Автор е на втора книга, озаглавена "Пътни катастрофи". Предстои тя да бъде представена и в родната му Стара Загора. За шофьорите и джигитите, за пътната инфраструктура и предпоставките за происшествия, за правилата и за тяхното неспазване. С Николай Колев за предаването "Репортер" по радио Стара Загора разговаря Мила Маринова. Какво ви провокира да съберете в книга вашите впечатления от пътно-транспортните происшествия в България? Какво да ви кажа? Ежегодно от пътно-транспортни происшествия загиват около 1 милион и 200 хиляди човека. Значи това е една война, която човечеството води и която е без правила, без фронтови, без стилови и така нататък. За голямо съжаление от всички страни, членки на Европейския съюз, непрекъснато се надпреварваме за водещото място с нашата северна съседка Румъния. Само ще ви кажа, че средно за Европейския съюз загинали 1 милион жители се колебаят около 30-40 до 50, докато в България, когато аз правих изследването, бяха 89. И всичко това ме накара с моите познания и моя практически опит да ги събера в една книга и преди всичко тук основното не е да описвам страхотиите от пътно-транспортни происшествия, на които съм присъствал, а най-важна за мен е 4 глава, където давам куп съвети, чисто практически, а и на видни състезатели на Ники Лауда, за да може този ад по пътищата, особено в България, да добие някакви поносими размери. Кое лежи в основата на тази лудост по пътищата, не само в страната ни, но и по света? Мога да ви кажа от моите дългогодишни наблюдения и като служители, като посетил стотици пътно-транспортни происшествия от най-различно естество. Човек и особено българина, когато стане зад волана, извинявам се, но той се мисли за Бог. Падат какви задръжки, започва да мисли, че правилата не важат за него. Затова има куп други причини, които също съм посочил в книгата. Имаме редица несъвършенства в законодателството. Те в известна степен противоречат основният документ, международен договор, какъвто е Виенската конвенция, и водят до тотална безнаказаност от една страна, защото всички грехове в България се приписват на водача. Само ще ви дам един пример. В света, поради недобри пътни условия, има около 3% от пътно-транспортните происшествия се допускат и говорим за тежките пътно-транспортни происшествия, при които има ранени убити. В България и вие, слушатели, може би ще яхна, този процент е 0,1. Според тази, направо го казвам, стъкмистика, България е с най-хубавата пътна инфраструктура в света. Това е една от причините, но основната наистина се остава, един колега много хубаво казваше, задкормилното устройство. Искам да направя една 3 книга, за да разбера какви са тия психологически основи, на които стъпва най-вече българския водач и българския участник в движението, за да прави безумства, да изпреварва при насрещно движение, пешеходец да преминава при червен светофар. Невероятни работи, честно ви казвам. Той, който не се изблъсквал с тях, не може да ги разбере, а камо ли да ги проумее. Може би има някакви икономически основания, психологически, както ви казах, чисто физиологически. Наистина в много отношения тук и аз нямам никакъв отговор.
процесът на движение е изключително сложен и той е регламентиран законово. Къде са най-травматичните участъци в страната? Говорим за България. Първата си книжка, която беше "Добър шофьор ли съм", ги изследва за 2016 година. Отваряме една скоба, 2016 година е една от най-тежките години за безопасността на движението в България. Тогава открих 116 места. Те представляват около 0,3% пътната мрежа в България, а на тях са допуснати около 10 пъти повече убити от всички и долу-горе толкова ранени. Това са такива места, които водачите изпадат в някаква несигурност. Не могат да разберат на къде трябва да се движат, какви маневри да предприемат. Има начини и тези места периодически се обезопасяват, но според мен ефектът все още не е достатъчен. Например, за Сливен на времето, това е разклона за селото Полчане, който докато не се изгради кръгово кръстовище, беше почти непрекъснато такъв участък. Но след като се изгради кръгово кръстовище, нещата значително се подобриха. Господин Колев, когато сте началник на сектор в Сливен, броят на убитите в областта е намален с 11, а на ранените с 68 човека. Това са данни от статистиката. Как постигнахте тези резултати? Значи първо трябва да се идентифицира проблема, да се анализира, да се намерят причините, но и истинските, а не тези, които са на повърхността, и да се действа. Оказва се, че най-голям проблем в нашата област тогава не са главните пътища, както си мислехме и както много хора си мислеха, а се оказа, че това ще го кажа малко по-народно, в селските райони не са виждали бяла шапка. Липсва контрол в тези малки населени места. След като засилихме контрола и резултатите са налице. Кажете съветите, които дават най-добрите зад волана. Как да се намали пътния травматизъм? Много ми харесва един съвет. Той е изключително полезен, много кратък. Той казва така: когато си мислите, това е автомобилен състезател от Сливен, когато си мислите, че може да управлявате един автомобил с 100 км в час, винаги го управлявайте с по-малка скорост. И преди всичко много внимателно и предпазливо да управляваме, да не проявяваме никаква самонадеяност. Мотото на книгата е такова: помни сам на пътя. Ние не сме нарали, но управляваме с много други участници в движението. Защо, питам се, зад граница шофьорите, които не спазват правилата тук в България за движение по пътищата, се преобразяват и стават по-дисциплинирани? Как мислите? Наистина ще се очудите, но този въпрос специално го изследвах. В момента във Франция е така направена пътната инфраструктура, че до минимум, а някъде е невъзможно водачите да извършват нарушения. Аз от доста време идвам и се прибирам в България, но тук сега не съм чул происшествия с пешеходец. Взети са всички мерки, тъй наречените джигити, както им викат в България, да управляват спокойно и разумно, въпреки че не искат, а разбира се, има си писти, има си места, където могат да си излеят адреналина на гол. Едно пожелание ваше, или може би съвет за всички, които днес ще застанат зад волана по пътищата на страната? Моя съвет е бил винаги един: управлявайте разумно, без излишни рискове, спазвайте правилата и мислете, че някъде ви чакат да се приберете. За